Преди почти 3 години ходихме на скален феномен Столо, но по-отделно и днес решихме да го посетим заедно. Пускам кафе и потегляме. Столо се намира в Понор планина и е на около 60 км от София. Ние паркирахме малко след село Добравица, където има достатъчно място, а координатите ще ви оставя в текста. Маршрутът е с бяло-червена маркировка и няма как да се изгубите. Минаваме през Борова гора и на около 150 метра след нея се завива надясно и се тръгва по ясно откроена пътека към седловината. Постепенно се набира височина и можете да видите връх Ком. На Столо панорамите се разкриват в почти всички посоки. Пешеходният маршрут от Добравица до Столо е дълъг около 4 км и ни отне приблизително час, за да го изминем. Едно от големите ни удоволствия е традиционният ни обяд, в случая хляб с луканка и кисели краставички. Ако не сте изморени, можете да отскочите до връх Преспаница, което ще ви отнеме още около 20 минути. Тук можете да видите тази калинка, която упорито търсеше приятелството ми. Ако имате въпроси, задайте ги в коментарите.